Какво става, хора? Аз съм Крис, вие сте с How To втори сезон. Така, това е, както казах, How To. Днес ще изпълним заявката на GoPro Dona 998, която гласи: може ли да направите епизод на как се работи с Advanced System Care. Да, може. Значи, тук може да си изтеглите програмката. Има Free Edition, което ще каже, че е безплатна до някъде. Нали, може да си я купите. Но, нали, вие си решавате. Значи, след сме изтеглили и инсталирали. Това е програмата. На външен вид е много добра. С много така изчистено меню. Значи програмата помага един вид на компютъра да сканира за грешки, за вируси, доколкото разбирам. Тук виждате и функциите, които изпълнява при едно нормално сканиране. Нали? Те са 5, но сигурно може да се отключите още. Бързо премахване на зловредни софтуери, фиксиране на регистри, фиксиране на преки пътища, заличаване на лични данни, почистване на файлови нежелани боклуци и така нататък. Значи може да изберете от тук как да сканира компютъра, дали да сканира и да избере дали да го поправи, или да сканира и автоматично да го, веднага да го прави. А също така може да изберете да изключи компютъра, след като сканирането е приключило. Ако не е сканирано доста време, може да се забави. Така, сега ще направим едно малко сканиране, без да правя, разбира се, защото няма да се доверя на тази програма. Също така горе показва последното сканиране, което е направено. Аз го пуснах само да видя за какво става въпрос. Тук имате Home, Deep Care и Toolbox. Сега ще видим какво представляват. Така, почваме да сканираме и, както виждате, бързо премахване на зловредни софтуери. Като, сканира, изисква там някакво време. Мисля, че това ще малко по-бързо стане, защото вече съм го правил един път. Сега ще видите. В принцип няма проблем. И първия път нямаше проблем, когато го сканирах. Фиксиране на регистри. Така, на регистри. Излизат ми 1209. Миналия път така показа. Това мисля, че препоръчвам ви го, но все пак трябва да се внимава с това, защото може да подобрите производителността на компютъра. Така, ще го спра от тук. Разбрах за какво става въпрос. Като антивирусно действа един вид. Не засича веднага, но ще ви е доста проблемна програмата. Ето тук ще стои през цялото време. Също може да активирате и някакви ускорители. Глупости там. Така, Home. Виждате, това е началното меню на самата програмка. Бързо сканиране, дълбоко сканиране, кутия с инструменти и турбо ускорения. Тук е изключено. Тук е включено, както и да е. Долу в десния тъгъл ще може да видите вашата персонална оценка, която при мен е лоша. И на мен ми препоръчва да го сканирам, дълбоко сканира да направя. Може да извадите и доклад. Също така може да обновите програмата, но мисля, че аз използвам най-новата версия, защото изтеглих от сайта на iObit, нещо такова. iBit, по-точно, ако не се лъжа. От тук може да си избирате облика, имат много настройки за самата програма. И може да избирате прозрачността, текущият език на програмата и текущият скин на програмата също така. Да, окей. Може да избирате сега от между 5, Metal, White и така нататък. Cute, Black и Classic. Тук са другите, настройки, които са изключително много. Просто може да се робите с часове, не.
Така, също така може и заличите поверителни данни, като от тук може да ги изберете, но трябва да внимавате да не изберете някакви неща, които не трябва, защото ще съжалявате. Просто, ако искате да, също така ще ви предложа нещо, ако искате да заличите някакви истории, ето тук от cookies си избирате, нали, махате го, приложи и така нататък. Общо взето е това, сигурно ще доведа на тази програма, ще направя дълбоко сканиране и ще правя компа. Така, препоръчвам ви програмата, ще пробвам и аз сега. Надявам се да съм помогнал на потребителят GoPro Dona 998. Така, това беше от мен, давайте вашите заявки в тази група и довиждане.